Здравейте, хора! Днеска ще продължиме трета част. Ще има по 13. Като гледахте на лъче на живо, не знам как ще снимам аз на живо. Да, няма да се обърках. Чакайте, аз съм тук на друг профил, ама сега ще се преместя. What the fuck, за какво го продават за пари? Да вземем от тук наградата. Хора, да знаете, това са ми броуърите тук. Дзила бъс. Тяме. Не! По един стар дроп ще има. Ама при новините. Това е яко. След 27 часа и 11 минути. Мегабоксовете се завръщат. Завръщат се утре в 6 часа. И ще има безплатен мегабокс. Това ще бъде яко. Ще снимаме видео как го отваряме. Ама ще върнат мегабоксовете, защото ще върна. Ще се на стар 10 000 купи. Целта е. Върнахме се. Ясно. Нита. 150 ае. При мотива на следващия апгрейд. То по принцип целта ни е Шели да бъде с Hypercharge. Ама не знам, ще видим как. След 3 часа имам избор. Значи в 5 часа. Дели. Или Примо. Давайте ще игра. Не знам, ама почваме. Абонирайте се за канала ми, моля ви. Защото целта ни е 50, 40 абоната. Не знам дали ще ги стигнем, ама ще видиме. Веднага първи кил за мен. Фантастико! Дай! Аз ще им преча да отличат. Дайте, дори ще си пусна камерката. Да ме видите какво ми за един път. Не, грешно. Не знам, аз просто чувам. Ето ме. Ела тука, пипи! Фантастико! Ще приключат с мен. Ето ме. Здравейте. Дайте, аз се махам бам. Ходиме. Абе, защото е взе топката. Фантастик. Нита, за какво са ти такива? Много до тъпо. Използваме. Фан! Аз щеше да го изкачат си от имата, ма дали... Махнах ли го по истина? Не, аз няма да им чека това за мен. Карват! Но не си тъпат. Брок, ще отмъстя за винаги. Thank you, Брок.
А, да, отключил си стар дропчетата. С Джеси ще играеме. Дайте. И целта знаете каква ми е? Корделиус. Не, целта ми е Спайк или Корделиус. Ще видим как. Кубовете са на 400. Аз взимам Неоприм. На соло, естествено. Тук, когато съм слаб на соло, го гарантирам с игра. Двама Неопримов от... аз съм соло, бе, забравих. Ма Джеси, дай аз да взема. Окей, благодаря. Предварително. Догодих. Ела, тука ще ти измотя главата. Не знам, що говоря. Примо! Благодаря. И си събрах пак ултимата. Showtime! Face of Fury! El Primo! Аз тя просто да почупа още картони. Забранявам ти пътя, ела тука, бе. Има ли още? Дата на... Да, места. Епик! Ел прим сърдито, това ми трябваше. Палец на долу няма пък. Това, защото не искам да съм некъв тъпак. Каква да че имам? Благодаря, искам да го сменя. Барли. Хващам Барли. Хвана просто дул. Що с Барли да съм обърна сол? Нита, банкамитка. Барли с... Каквото е. Тя ги обясня. Колко бързо шоудаун. Аз сега ще ми трепера главите. Хайперчардж лесно ще бъде. Палец нагоре. Чекато. Мама, папа, да си изпаладиш. Радка няма да гоним повече. Я ще ви пробвам. Just nothing. О, замаха да го.
Showtime. Аз тук съм много с... Дече ли купи някакво... Ел Примо. Не ще... Ел Джулу. Ето така ми харесва. Така сърдито и Ел Примо е готово. О, поколо. Let's get this party started. Значи. 150 купи. Аз трябва да отключа първия си супер рер. Едгар. Далеч съм. Ама, когато ми се падне Legendary, да ми се падна колеч, е яко. Добре, ако и мислите, че ще ми се падна от Legendary. Мислите ли, че от Legendary може да ми се падне такова, да ми се падне Кроу? Няма шанс. Аз искам от Legendary който ме... Ето. Аз тук избирам естествено Пен. Тук така. Да, накрая Едгар, аз забравих. Не мога да се досетя за кого мисля. Значи 100 купи Джем Граб. Не, аз знаете какво искам да взема. Чакайте. Искам да го отключа, за да бъда 3 на 3 тук да бъда. Тия евент. Winner of Day. Чак 1000 купиш, трябва да събира, за да взема. Давайте за кой да взема. Не, тенки, не искам. О, фантастико! Тук сега на соло ще... Фантастико! Видеото дайте да го съкратим. 15 минути или 20. Ще преценим. Let's go! Да ги убиваме. Джеси! Там ме напада, бе. И ми объгва. Той при вас ще бъде така, както при мен. Преди спорта на Барли да дойде. Благодаря за услугата. Бай. Опа, Шела, бандита. Не бандита. Шели. Палец. Ще опитам да стана приятели. Ще опитам да се затимвам. Споко. Ей. Ще бъдем в тим. Аз го светувах. Направо му направих един шут. Ясно. Две купа. Значи. Продължаваме. Значи сега игра. Това трябваше до 15 минути, а това и вече се измени. Нямаше бъде много Пак бандита шале. Аз играя май с дни също.
Хе-хе-хе-хе. Poco is a loser. Продължаваме. Черепове. Абонирайте се за лъч, казвам. О, бо! Много си никакъв роден. След това, ако искате, ще играем шкивите. Как щете? Ел, примо! Ела тук, ел гъс. Ще си използва ултимата. Хора, давайте за това! Тенко, че си издаде. Стъпката. Агуг гага, бебе. Ама гати късмета. За сега само епикове. Мам. И късмета изчезна. Ще си вземем джем градчето. Хора. Ще продължиме до утре. Мога да снима четвъртата част и днеска. Ще видим. До утре.